Сигналът за излизаш дим от сграда в района на улица Княжеска е постъпил на телефон 112 в 10 часа и 55 минути. Изпратени са два противопожарни автомобила и 8 служители. Насочени са екипи на полицията, които отбиваха движението. А ти ги нямаш хората. И вече като звъннахме, дойде пожарната, дойде полицията и аз... Нямате, дойдоха после. Едната жена, тя излезе, тя е дъщерята на собствениците и така. Много се пресних, защото е сам един, ако не е малък. Просто и затова... Ама ето, излезе. Тя пожарни как да свършиха работата много добре. Не знам какво е станало, но излизаше дим от апартамента им тяхна. Това е което мога да кажа. Евакуирани са трима човека от сградата, а пожарът е потушен. Екип на спешна помощ откара жената, обитателка на пострадалото жилище в Русенската болница. Добре, че се обгорява. Как е жената? За щастие няма нещо сериозно. До късно екипите продължиха работа на место происшествието. Предстои изясняване на причината за пожара.